Здравейте, аз съм Адинто, прието сливка на Елами. Сами се досещате какво ще правим днес. Отваряме мистериозни кутии, което е супер вълнуващо. Най-хубавото е, че една от тези кутии ще бъде за вас. Ще има giveaway, за който обаче ще разберете в края на видеото. А днешните кутии са от Bellbox. Виждате, те са много красиви, имат страхотен дизайн и нямам търпение да надникнем сега заедно с вас, да видим какво се крие вътре, защото смятам, че ще има много хубави изненади. Колебая се коя кутия да си отворя първо, но направо ще се посегна към ето тази, защото страшно много ме грабва дизайна на тази кутия. Много ми харесва тази препратка към пин-ъп стила, който е един от моите най-любими в изкуството. Чух, че кутията ще е по-голяма този месец, което е просто прекрасно. Bellbox има тематични кутии за всеки месец от годината, така че това реално е октомврийската кутия на Bellbox. И тази есен гримъчета е чудесен, абсолютно съм съгласна с това твърдение, така че хайде вече да я отваряме и да видим какво се крие в нея. И напомням, че тази кутия е за един от вас. Имам и послание. Има много хубави написани няколко реда за есента и за това как да се радваме и да обичаме този сезон, който може би не е от най-приятните през годината, но аз все повече, честно казано, започвам да харесвам и есента. И има описание на продуктите, което е много хубаво, защото предполагам това са продукти, които ще видя за първи път. Така че реално от тук директно може да попрочетем важната информация за тези продукти. Това е наистина много приятно, че го има. Ще извадя първо ето това. Какво е това? Четки за грим, което е точно попадение. И директно може да прочетем информацията за тези четки. Луксозни овални четки от Lab to Beauty имат гъста изключително финна четина, изработени изцяло от синтетични влакна, специално проектирани с най-меките и най-висококачествените нишки. Четка номер 7 е подходяща за гримиране на всички зони на лицето, докато номер 6 е създадена с цел да ти позволи по-голяма прецизност в малките зони очи, нос и скули. И двете четки са подходящи за гримиране с течни, прахообразни и кремообразни продукти. Цената на комплекта е $20.99 или 38 лева. Нека да ги отворим и да ги погледнем. Това са четките. На допир са страхотни. Със сигурност ще ми влязат в страхотна употреба. Ако следвате Instagram профил ми, може би сте видели, че качих своят първи мейкъп тюториал в IGTV в Instagram. Аз съм гримьор, оставил тази си професия и страст малко на заден план през последните години. Да, обаче тази моя страст естествено не стигна през годините и напротив, искам да я развивам все повече, искам да се върна към гримьорството и да се развивам в тази сфера. Така че тези две четки абсолютно ме заинтригуваха, нямам търпение да ги използвам. Точно попадение в целта са те за мен. Наистина като качество изглеждат много-много хубави, много са удобни за работа според мен. Много е приятна материята им, така че Bellbox, благодаря за тези две страхотни четки. Първата ми изненада наистина беше много приятна изненада, така че да видим какво друго има в кутията. Това е... Какво е това? Енергизиращ спрей мист от Monoskin ефикасно успокоява и тонизира уморената кожа на лицето и тялото, оставяйки я мека и сияйна. Формулата съдържа гераниум, който придава приятен цветен аромат и оказва балансиращ ефект върху нервната система, като облегчава чувството на безпокойство и повдига духа. Маслото от Petitgrain, което е едно от трите етерични масла, добивани от портокаловите дръвчета, стимулира съзнанието и ума и същевременно се грижи за кожата. А одобряващата комбинация от масла от лимон, палисандрово дърво и сандалово дърво придава неустоим аромат и ухание на кожата и събужда сетивата. Monoskin е cruelty free, а цената на спрея в сайта на компанията е 21 паунда или 46 лева.
можеш да използваш този фантастичен продукт и като фиксираш спрей за грим. Ще си прочета после това описание още веднъж, защото то беше много богато, но очевидно този продукт е много богат на различни видове масла, които са благоприятни и за кожата, и за духа, както разбрахме. Но смятам, че този продукт ще ми влезе в ежедневна употреба. Аз задължително мажа тялото си с много различни видове продукти. За мен това е абсолютно задължително в ежедневието, така че със сигурност ще го използвам. Искам да видя и как ухае. Защото, знаете, и това е важно. Има много приятен аромат, свеж, но не мога да го определя като нещо конкретно. Наистина е някаква смесица от, както тук пише, различни портокалови дървчета, лимон, сандалово дърво, различни такива аромати в комбинация, които са се получили много добре. Много хубаво и бързо попива в кожата. Усещам един лек филм върху нея в момента, но е много-много приятно. Така че много ми харесва и този продукт в кутията. Да видим каква е следващата ми изненада. Грим. О, това са хайлайтери. Супер. Отново така много подходящо за мен. Ето, да ви покажа цветовете. Наситена е пигментацията и има един много хубав блясък, което е най-важното за един хайлайтер. Много добре. Hatewave е най-новата палитра с хайлайтери от страхотните Bella Pierce, която ще може да озариш лицето си, да подчертаеш грима си и да постигнеш ефект на визия. Палитрата се състои от 5 различни нюанса, които могат да се нанасят самостоятелно или в комбинация. Bella Pierce е cruelty free, а цената на палитрата е 24 евро или 49 лева. Продуктът наистина изглежда много качествен и за сигурност ще ми влезе в употреба. Страхотно е, просто виждам, че продуктите, които има в кутията, наистина са висококачествени, което е така много важно и много приятно. И последното нещо в кутията е молив за устни. Аз не мога да живея без молив за устни. Някои хора го одобряват, някои хора ме съдят за това, но аз съм пристрастена към моливите за устни. И този много ми допада. Между другото, май би бил доста подходящ за червилото, с което съм в момента. Този молив за устни, какво пише за него? Wart & Berry Ultimate Lip Liner Romantic Rose. Ето и италианската изненада в кутията ни. Ultimate е най-първият молив за устни, разработен от Wart & Berry. Той е силно пигментиран, дълготраен и водоустойчив. С подобрената си форма той е много удобен и лесен за ползване, плъзга се лесно по устните ти, без да ги дърпа или да се размазва. Очертай контура на устните си и ги запълни, а след това мини по линиите с пръста си много легичко, за да създадеш усещане за естествен контур. Цената на молива е 16 евро или 32 лева. Отново един много качествен продукт. Ето така изглежда той. И обобщението е, че аз съм изключително щастлива от всичко, което намерих в тази кутия, защото това са продукти, които аз ще използвам много. Много ми харесват, качеството със сигурност им е много добро, то си личи. Естествено, от пръв поглед човек може да прецени дали нещата са хубави или не. Виждате, цената на всичките продукти взети заедно изобщо не е малка. Някъде ето тук ще напиша колко е общата сума на всичките продукти с помощта на калкулатор. Но аз много впечатлена и много щастлива. Най-хубавото е, че изненадите не спира до тук, защото имаме да отваряме още една кутия, която е от луксозната серия на Bellbox. Истина вече ми става все по-любопитно да видя какво има в нея, че да не се бавим повече, а да я отваряме. Кутията наистина изглежда елегантна, луксозна, нежна. Тя може да бъде един страхотен подарък за всяка една жена, всяко едно момиче. Наистина, кой не би се зарадвал на такава кутия? Тя сама по себе си е много красива. Отново има описание на продуктите, така че ще се запознаем с тях подробно. Кое да започна, не знам.
Това е крем за ръце и ногти. Нека да прочетем какво пише. Чрез богатия си състав, подхранващият крем за ръце и ногти с малиново и какаово масло осигурява комплексна грижа за кожата, увлажнява, омекотява, защитава и хидратира. Кремът се абсорбира бързо и цялостно, оставяйки след себе си единствено чувствен аромат и усещане за луксозна грижа. Този страхотен продукт е веган френдли и носител на приза Pure Beauty Global Awards 2019. Неговата цена е 20 паунда или 45 лева на уебсайта на Eric Skincare. Това е много впечатляващо. Между другото е точно в десетката отново, защото кожата на ръцете ми е изключително суха през есента и зимата. Много е странно как в последните дни просто осезаемо кожата ми в тази част отгоре на дланите изключително много се изсуши. Чак ме боли, толкова много е суха. Заради времето навън, не знам, винаги при смяната на сезоните страшно много това се повлиява на кожата ми, отделно заради детето, заради постоянното чистене и мине на ръце, също много ми се изсушава кожата, така че точно тези дни все се каня да си купя крем за ръце, но ето че BeoBox просто ме изненадаха абсолютно. Той е носител очевидно на тази голяма награда, така че съм много щастлива да намеря този продукт в кутията. Това е нещо произволно, това е... Нещо красиво е това. Какво е това? Да го скъсам тук отгоре, за да не се бавя. Добре. Beauty Edit Mayfair Brow Setter Clear. Ето това е. Beauty Edit Mayfair е основана от звездната стилистка Шерил Райли, чието клиенти включват звезди като Меган Маркъл, Ариана Гранде, Леди Гага, Холи Бери и още много други популярни личности. Brow Setter от Beauty Edit Mayfair е прозрачен гел за вежди, с който ще можеш да ги оформиш, подчертаеш и фиксираш за естествен завършек. Формулата съдържа витамини B5 и E, както и рециново масло, които ще укрепят косма. Продуктът е отличен в списание Ел и Грация и един от най-продавните продукти на бранда. Гелът струва 25 паунда или 55 лева, което е изключително впечатляващо. BeoBox, вие просто надминахте себе си. Това е изключително страхотен продукт и много се радвам да го намеря в кутията си. Това е... Лип пенсил отново. Доколкото виждам и в някакъв любим мой кафяв цвят. Абсолютно влиза в несесера ми за ежедневният ми грим. Този несер, който следят нещата, които ползвам всеки ден и просто не се разделям с тях. Този молив със сигурност влиза там, защото цвета е най-перфектният за мен. Искам да прочета какво пише за този молив. Лесно нанасене, дълготрайност и висока пигментация. Моливът на Долч, не знам точно как се чете, честно казано, е първата стъпка към перфектните и неустоими устни. Неговата цена е 20 долара или 36 лева. Изключително ми харесва. Ето тук виждам, че има и червил, което от същата серия. Смятам, че цвета може би ще бъде много подходящ да се съчетава с молива. Но нека видим какъв точно е цвета. Много хубава опаковка има това червило. Ако гледате видеята ми и ме следвате в Instagram и сте добили някаква представа за мен, знаете, че обожавам нюд и телесните червила. И в следващото си видео ще бъда с това червило. Със сигурност още утре ще сложа това червило. Какво пише за него? Дълготрайно и високо пигментирано червило с страхотен матов завършек. Богатата кремообразна текстура осигурява плътност чрез едно нанасене, а иновативната формула на червилото поддържа устните ти хидратирани през целия ден. Цената на това пишу е 24 долара или 43 лева. Страхотно е, моментално влиза в несесера ми и нямам търпение още утре да го използвам. И последният продукт в кутията е този душ гел, който изглежда много добре. Нека видим какво пише за него.
разнообрази своята душ рутина с луксозния боди лош от Саша Ян. Не знам, съжалявам, наистина не мога да прочета това име, да го виждате изписано отдолу. Той нежно ще почисти кожата ти, като същевременно ще я поглези с меката си пяна. Технологията Earth Silk осигурява лека почистваща грижа, оставяйки кожата да се чувства изключително свежа през целия ден. Страхотният аромат е комбинация от контрасти, обединяваща свежестта на цитрусите с нежността на жасмин и кориандър. Цената на продукта е 26 евро или 52 лева. Честно казано, до сега не съм имала толкова скъп душ гел, никога не съм използвала, може би по-хубав от този. Искам да усетя аромата. Това е свеж. Наистина съм да използвам по-сладникави душ гелове. Този ухай е много добре, много свежо. И се размечтах да отида някъде на почивка, да се къпя с него в някоя чужда страна и да ми предстоят много интересни и вълнуващи неща. Ето такива неща ми изпликнаха в главата, след като го помирисах. Но наистина това е също един много качествен продукт, който ще използвам абсолютно с удоволствие. И така, в тази кутия имаше 5 страхотни продукта. Общата им и стойност отново изобщо не е ниска. Ще я сметна и ще я напиша някъде тук, но от сега знам, че тя изобщо не е ниска. Всичките продукти са изключително качествени, страхотни, луксозни наистина. Ще ги ползвам с най-голямо удоволствие. И така се чувствам полъскана някак от тази кутия. Страхотно е чувството наистина да получиш такива прекрасни продукти, защото това е уважение към клиента. Така че изключително много благодаря на Bailbox, че ме зарадва по този хубав начин и ме накара да се чувствам специално с тези хубави продукти. Изключително много се радвам, че тази кутия ще отиде при един от вас, така че участвайте в играта, тя вече тече в моят Instagram профил. Условията са, разбира се, да следвате моят Instagram профил, този на Bailbox. Открийте поста ми и тъгнете 3 ваши приятелки, които смятате, че ще се зарадват на една такава прекрасна кутия от Bailbox. Имате точно 3 дни, победителят ще бъде изтеглен на случайен принцип и ще бъде обявен в стори. Така че желая късмет на всички ви. Надявам се, че това видео ви е харесало. Ако е така, дайте по един палец нагоре, абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Следвайте ме в Instagram и в Facebook. А за сега аз ви желая спокойна нощ, защото при мен сега е нощ, не знам колко е часа, но просто нямам търпение вече да отида да си махна грима, с който съм цял ден. Тотална е лудница и едва смогвам, но беше удоволствие да направя това видео. Не знам как изглеждам вече и изобщо какво се случва. Всичко беше много, много, много хубаво. Целувам ви и до нови срещи. Чао!